Здравейте, пичове, понеже много хора ми казваха да снимам на тази игра. Днес ще бъдем астронавти. Често казано, нямам идея какво се прави. Не съм гледал абсолютно никакъв геймплей на играта. Мислех, че има някакви различни опции, освен лаунч. Но това са били явно различни герои. Добре, да видим сега какво трябва да се прави тук. Доколкото, поне четох в нюз на играта, трябва да се експлорва. О, може да си върта камерата, добре. И сега какво правим? Леле, ще разбием! О, ако може само да не дропва... Така... Ще кацам на някаква... Непозната планета, така. Моля, зумна. О, мога да зумвам! Тап, и какво ще стане с тап? А, с тап стизам, окей. Мувмент. А, аз имам такова, дето ме държи. Ама то се скъса! И сега какво ще умра ли? О, какво включих аз? What the fuck, как го направих това? Чакай са. О, събирам от терена. О! Кю? Чакай, аз съм на... Power? Какво направих? Чакай са. Трябва ми оксиджен. Добре. Така правим някакви звуци. Една секунда. Добре, значи... Как го включих онова? Я? Тук как почнахме да смучем преди малко? Нещо... Нещо объркахме играта. Генератор. Окей. Правим някакви движения. Ала бала. Как да си вида оксиджена? Карта нещо нямаме ли? Така. Това ни е холма. Добре, я дайте. Няма ли как да се кача по това? Искам да се кача! А, така. Тап. Saving game. Така. Това какво е? Оу. Комонче. Нещо изкарах напред. Това не трябва ли? What the fuck? Пичове, прави някакви неща, деца, няма идея какви са. Ами това ако го взема от тук и да го прасне до тук. Я. Не, не става. Е, къде го откарах аз, бе? Чайте. Добре, значи трябва да седи тук. Паси. Така. Другото, което я да имам контролите. Move, jump, sprint, place, near item, take. Терен туа... Аааа, добре, с и туе. Flattern, at, extend, build. Print. Needed, produce. Окей! Значи, с това нещо мога да крафтваме. Така. Значи, за да получим генератор, на нас ни трябва... Я. Може си направим танкове глупости. Тъй. Окей. Време е да засмукваме. Вечеца, ние така смучим терен. Искам кристалчета. Чайте. А, така да изкарам. Това е яко. Но се съмни. Тъй. Само мога да изкарам тук. Уху! Играта си е яка. Не мога да го дръка. Така... Тук имаме фюел. Което
Я. Това мога да го праснете тук. Тап. А отваря, моли да излета по някакъв начин. Я. Стой тука. Окей. Okay. Интересно. Играта е доста нова за мен. Power. Това нещо трябва да се слои тук. Но преди това трябва да направя нещо друго. Окей. Бекпек, явим. Имаме Copper Needed, Titanium, Compound, Lity, Almini. Окей. Абе, а това тук нашето какво е? Това също да не е нашето нещо като гориво. Я пак нещо да видим. Controls. Това не е Power-а. Да, но то Power как мога да се презарежда? Интересно. Така. А там пишеше, че с... В момента не знам на какъв език съм. Така. Окей, okay, да го изгасим. Така. Тук има ли нещо интересно по тия цветя? Не. Я да разучим. А, това там ни трябва. Спринтираме батко към него. Колект. Добре. Колектнах ли достатъчно? Нямам идея. Но и това там се нуждаем. О! No power. Да презаредим! Бързо! Ето това само да го екстендем. Яко! Да, играта си е яка. А от тук се зарежда и power. Опа! О! Това е яко. Така, това да се прибира. Тъй. В момента имам по-дълго такова. Аха, това е яко. Окей. Да. Това сега може да ме кара до по-далечуш. И мога да експлорвам повече. Ама уж. Не, чакай. Не е сега време за движение. Кефи ме, че пауърът е ограничен. Добре, тук имаме фюелче. Горе да схванах играта, но има още доста за разучване, така че оксиген. Фак, добре, трябва да се връщам. Ще взема това по пътя. ...25%. Спокойно бе, то не би трябвало да умре така изведнъж. Давай, тръбичке! Появи се! Йей! Опа, маскари се от тука. Фюел. Как да разбера кога е свършил? Power. Това нещо не мога да го сложа тука. Това би трябвало... Опа! Така. Бом! Той сме. Фюел, фюел. Дънгара. Дънгара. Така. Копър. Време, откъде да го намеря тоя копър? Аз нямам нищо. Вау. Добре, дайте да потичаме натам. Да видим натам какво ще открием. Яко е да си астронавт. Опа. No power. Опа! Има го и този момент, когато ни свършва пауъра. О! Тук има някаква... Да, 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 това трябва да ходя да го видя. Това е близо.
Опа! Абе. Вие знаете ли, че тия тука сакат се поставят, май не могат да се местят. Абе, тия тръби сега няма ли как да ги махна, ако искам? Я? Добре, ако не ме кеви това повече, няма ли как да го унищожа? Това до някъде не ме кефи. Защото сега ако искам да го махна... Май няма начин да го махна. Аз как го направих, защото не разбирам. А, виждате, направих го като гъс направо. Така. То трябваше от тук да си направя такова, то от тук ми трябва също. Еми, какво такова, пичове? Все още се учим. Явим сега тук, има ли нещо да засмучам? Това желязо? Не. Тъй. Оле! Къде паднах? Сега ако ми свърши оксигена, ще умра. Я? От тук моля да си прекарам трава. Това нещо не моля да го възстановя по някакъв начин. Хе-хе, не. Окей. То предполагам. Заедно с развитието ми ще се отключат и нови неща. Тъй са. Така е, че съм захванал да ходя натам. Дайте да ходя натам. Бял камък. О, това е компаунд. Окей. И то много. No power. Ще да е яко, ако гравитацията беше по-малка. Да скачам повече. Я сега да видим. Копър. Аха. Бикън. О, аз крафтах бикън! Търъдъм. Дай, какво е то, какво представлява този бикън? Я? Интересно. Не знам. Ай, тук трябва да се постави. Я? Окей. Okay. Тук имаме бикън. То бикън би трябвало да се захрама по някакъв начин. И ако не се лъжа, ако му сложим... Чайца, мога да крафна още един бикън. Така, два бикъна. Ако го поставим и това тука. И... Сега, ако аз нямам гориво обаче... Това обаче не мога мръдна от тук. Това мога да направя солар. Няма, какво е това? Да, и това чудо къде трябва да го сложа? Тук пак. Наверно, предполагам, че ми трябва гориво. Или, я да пробваме. За да го задействаме. И това солар сега какво трябва да прави? Ами то нещо не пише. Предполагам, че това трябва въже да ми стане сега по-дълго. А, има нещо синьо около мен. Не. Това е за това. А, добре. Ами, крафтвам неща, които не знам какво са. О, там имаме такова синьо. Дай търхвам да го взем. Охо! Голяма скала. Жълтичко. Я да видим. Да го измучам цялото. Ето така и сега ще крафтне оксиджен. А, крафтва оксиджен. Окей, no power. Fuck. Облаци ли са това? Вау. Звездите са много яки някакви. Аз сега имам допълнителен оксиджен, който се хъби. Е, това е яко. Единствено трябва да си зареда пауър часа. Оп. Но бавно обаче се зарежда. Дали не трябва да имаме повече... Чайца. То не зависи ли от горивото от тук? Не, като гледам еднакво се зарежда. Тъй, дайте да вървим, сега имаме доста оксиджен. Единствено трябва да внимавам пауъра да не ми свърши. Алелуя! Играта изглежда интересна. И изцяло от вас зависи дали ще направя поредица на нея или не.
Аз просто правя в момента епизод, за да видя дали ще ви хареса. Тъй. Това пък какво трябва да е? Смучи, бате! Смучи! Колко такива ще съберем? No power? Fuck. Оксиджен имаме ли? Uh-oh, не. Я. Yeah. Това го имаш тук някъде. Добре де, трябва да го има. Nope. Power ми се презареди горе-долу. No power и no oxygen. Хоум! Мале, аз ще умра. Пада ми оксиджена. Геро ми започва да ходи по-бавно. Екрана започва да се замъглява. Кръв ли виждам? Дишай! Свободно. Вземи Олинт Хидра. Уху! Успях! Така. Дай сега това да го продължим на някъде си. Да. С това ще правя... С това се правеше. Дънгра. Бънгра. Нямам повече. Окей. Но видях откъде мога да взема още и още. Единствено не знам за какво са тия тука бамбучета. За какво ми трябват? Като аз когато сложа нещо, не знам как се използва. Ето там има още. Дайте ще го разширим. Тук има оксиджен, ако искам да си го взема. А така. Нека имам. Поне една капсулка или там как се наричат. Чай са, брат. Тук си изпразни, то няма. Изпразни го това. Тъй, дайте да съберем това жълтото. Това какво трябва да е? Копър ли? Я. Пауър. О, мога да зареждам и пауър, мога да зареждам и оксиджен. Еба с якото. Я да ми сега обаче... Но ако има ли нещо по-специално? На мен ми трябва само special things. Такива обикновени за какво са ми. Момент, че не трябва да се отдалечавам много, че... Oh fuck, аз нямам такова. Бързо да си зареда оксиджен от там. Power имаме 50%. Окей. Okay. Това ми е по-близо отколкото хома. Няма ли някакви триколки и нещо екстри тук, глупости? А! Какво е това, бе? Копър! Yes! Открихме копър и яйце. Смучи, брат. Така. Заредихме доста. Да вземе копъра. Чеца, как се взима? О, това се носи. Така ли? Генераторче. Organic resources. Така. Ами този генератор къде се слага? Със сигурност той се слага на земята. А, сложи го на земята. Фак. Дай сега какво прави. Чайте, май трябва да сложи на такова. Я. Една секунда. Този генератор сам моли да работи така. Нямам идея какво прави този генератор. Имаме power. Така. Това защо не се прибере направо? Кефи ме как изглежда, но не знам за какво служи този генератор. Тъй. Времето си минава. А ние пичове ще трябва обаче да приключваме до тук, защото нямам повече време за жалост. Та, надявам се играта да ви е харесала, ако желаете да продължа с нея, харесате този клип, последите при коментар и ако сте нов, може да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще се видим в следващия клип. Бай-бай!